Група от ученици организират събитието School Generator вече за втора година. Събитието, което събира представители от 60 столични училища на 23 април в двора на 22 Соул. School Generator е първият еднодневен форум от ученици за ученици, който цели да даде по-голяма информираност на кандидат-гимназисти за училища, в които те са решили да кандидатстват след 7 клас на територията на град София. 180 доброволци се събират вече втори месец активно, за да може организацията да бъде на най-високо ниво. Изпитват всеки детайл от начина на провеждането до добрата организация за реклама в интернет, брошурите по училищата, свеждането на събитието им до всички седмокласници в столицата, за да може техният доброволен труд да има плод за едно по-добро бъдеще. Предвид мащаба на събитието, организацията на едно подобно събитие отнема няколко месеца, за да може да набере необходимата популярност. Миналата година за пилотното издание събитието беше посетено от 400 човека, което само по себе си е доста голям успех. Тази година имаме 2 пъти по-големи очаквания, така че със сигурност ни отне доста време. Получавате ли спонсорирани и откъде събирате капитал, с който да създадете това събитие? Всъщност ние спечелихме частично един проект от Столична община за най-добра младежка практика за доброволческа инициатива. Освен тези пари, които ни преведоха от Столична община, ние взехме и от Coca-Cola, които също харесаха и одобриха нашата инициатива. Съответно имаме и още няколко наши спонсора, които ни преведоха определени суми, с които ние да запълним нашия бюджет и да можем да реализираме това, което ни беше нужно. Получаваме широко институционална подкрепа. Тази година очакваме подкрепа от вице-президента Маргарита Попова, вече има подкрепата на синдикатите и на всички образователни институции, което спомага изключително много вътрешната организация и селекцията на училища, както и подготвянето на самите представители на училища, така че те да могат да бъдат на място в самото събитие и да се чувстват комфортно. School Generator за теб е? School Generator за мен е нещо, което ми липсваше в 7 клас. Когато бях в 7 клас, нямаше такова събитие, което да може да ме запознае с нещата, с училищата, в които аз мога да кандидатствам. И общо взето направих избора си след 7 клас на базата на това, кое училище е с по-висок бал и кое е с по-нисък. Как мислиш, че ще протече School Generator? Надявам се по възможно най-добрия начин и искрено желая да помогнем на колкото се може повече родители и деца. Децата да изберат да се занимават с нещото, което те искат, да изучават това, което ще им помогне да се реализират. Родителите да насърчим, да дадат повече избор на децата си, да направят това, което те желаят и да влязат там, където те искат. Ако беше политик, с какво би стимулирала School Generator като човек от организацията? Каква е нужда? Освен, разбира се, финансово, правя доста добър пиар, за да може възможно повече хора да разберат за инициативата и да се възползват от това, което правим. Бих представила School Generator в по-голям мащаб, бих разяснила на хората какво е, защо помага и след като имам възможността хората да ме чуят, бих обяснила, че това нещо помага на учениците, пък те правят с кандидатстването в 7 клас, те правят първия голям избор, първата голяма стъпка, вече започват да влизат в обществото на големите и се изглеждат като личности. Да, за мен това наистина е много значима инициатива. Откроява се, защото това наистина е много важно. Колкото и да сме малки, този избор е важен. Те ви казаха защо, как, кога, казаха ви всичко необходимо, за да отидете. А дали искате да опознаете вашия избор и дали искате вашето дете да има правилния избор, зависи само и единствено от вас.